Мега много съм развълнуван, защото получих това. DJI Mic Mini. Това са новите микрофони, които ще използвам за камерата. И заедно с тях, да се надяваме, ще заснемам по-готини клипчета, или по-хубави, по-качествени. И сега ще правим един бърз анбоксинг. Какво има вътре, за какво ми трябват, за какво ще ги ползвам. Let's go! Така, имаме анбоксинг нож, кухненски, много готин, много флекс. Започваме внимателно от горната част. Така, кутията отгоре се отваря. Цак. И това, което ни предоставят от DJI е една чантичка. Така изглежда поне. Добре, получаваме чантичка, в която сигурно е всичко, дето ни трябва. Чантичката дали си има етикетче. Всичко изглежда много професионално, в смисъл дори самата материя на тази чантичка е много приятна за пипане, такава мека е. Не знам на камерата как изглежда, дали ще може да и хванем текстурата на самата чантичка. Така. Добре. Мисля, че няма да ги връщам, така че това етикет ще мога да го скъсам. Надявам се да не трябва да ги връщам, поне. Така. Отваряме чантичката и вътре намираме. Това са умрели котки, Dead Cats, така им викат. Това е Windshield за самите микрофончета. Те са два вида, черно и такова бяло с черно. Умрелите котки. Вътре намираме още. Това мисля, че е кабела, който ми трябва за камерата. Кабелче. Опа. Да, тук се намират две кабелчета. Едното ми падна на земята. Това кабелче реално ми трябва за камерата. Това кабелче май е за зареждане на кейса. Type A към Type C. И това е за влага. Не ни трябва. И последното нещо, най-важното е самия кейс с микрофончетата. Всичко е много добре опаковано, между другото. Самата пластмаса, опаковката, която е... Дори тя е добро качество и дори в момента като разлепвам цялото това нещо, се усеща реално, че DJI са си отделили времето да ти дадат съответния unboxing experience. Имаме Press to Unlock. Първо ще трябва да го махнем това. Така. И сега прес. И така ни посреща микрофончето, светещи неща, светещи телца. Ето ги микрофончетата, това е магнитчето, което се вади и то застава микрофончето де-факто ето така, примерно. Много ми харесва на тези микрофончета, че са малки, почти невидими и вадят много добър звук. След малко ще тестваме и звука, като ги свържа вече с камерата тук. Така, това е едното микрофонче. Това е адаптера, който реално отива на самата камера. И ето това тук се впъхва едното кабелче. Тук имаме някакъв регулатор. Това може би е за гейн. Не съм сигурен. Плюс, минус. Това май е за увеличаване и намаляване на звука. Цялото нещо е пластмасово, обаче въпреки това е някаква висококачествена пластмаса и не създава чувството, че е ефтино. Определено не създава чувството, че е ефтино. Тук има място за нещо. Тук има някакъв Type-C, обаче не знам за какво е. Маха ли се това? Да, маха се. Това не знам за кое, трябва да проверя, има някакви магнитчета тук отзад. И се мушка вътре, си спъква много добре. Виждаме, че кейса не е напълно зареден, това е индикатора за колко е зареден кейса. Сега да видим дали ще остана доволен и от звука. Вътре в чантичката няма нищо. Може би ще може да видите и плътта отвътре на самата турбичка. Тук има някакъв меш. Много добра изработка. Цялата е мекичка такава, сякаш добавя още един layer protection, ако примерно падне.
самия микрофон много добре. Сега остава да тестваме аудиото, качеството, така че let's go! Това е качеството на звука и звука от новия микрофон, който стои тук. Това, което искам да тествам и ми е много важно, е разстоянието, от което засича звук. Значи от DJI клеймват 400 метра, аз това искам да го изпробвам тук в къщи. 400 метра са, разбира се, на отворено пространство, без абсолютно никакви стени, дървчета и така нататък. Така че сега ще отида в кухнята и в спалнята, което вече са 2 стени, и да видим дали ще има обхват. В момента съм в кухнята, не знам как се чувам, просто ще продължа да говоря. Продължавам да говоря, вече се намирам в спалнята и ще хода в най-далечната точка от спалнята да видим как е сигнала. Сега се връщам, вече съм в стаята. Така, сега ще видим после на записа как е, какво е, що е. Това беше ревюто от мен и анбоксинга. Peace out!